Здравейте, драги зрители! Днес предаването е интересно и аз, Славчо Тошев, ще ви покажем нещо съвсем различно, а именно поканени сме на фотосесията на Miss Playmate 2019 година, Жанет Осипова. Най-доброто предстои, ще видите снимки, ще видите едно провокативно предаване, което ще остане в съзнанието ви. Заставам до Жанет Осипова. Жанет, кажи какво предстои. Здравей, Славчо! Каня те да присъстваш на моята фотосесия. Ще бъде много интересно. Благодаря, много си мила. След твоята фотосесия може и да направим един епизод в предаването Интересно. Специално аз и ти. С удоволствие. В Интересно ще стане много интересно. Ами хайде да освободим Жанет, за да направи своите снимки и да започнем наистина най-доброто предаване, което някога сте виждали, а именно Интересно с мен, Славчо Тошев, и Жанет Осипова, която е Miss Playmate. Драги зрители, вече сме на мястото на събитието, а именно фотосесията на Жанет Осипова, която е за и ние влизаме на снимачната площадка. Вау, извинявайте, че ви прекъснах на такова място. Съжалявам, наистина не знаех, че си толкова разсъблечена. Откъде се взе? Заповядай, ела. Сигурна ли си? Все пак ти си полугола. Ела, си никълен, че си влязал вече. Жанет, наистина ли в този си вид си готова да започнем снимките за предаването Интересно? О, готова съм и още как. Даже ти предлагам да го направим още по-интересно. Предложи и ще се опитам да ти съдействам, ако мога. Като се облечем и теб. Наистина ли е нужно, Жанет? Не мога, срам ме. Хайде, ти си джентълмен, кавалер си. Поне като такъв те познавам, така че хайде, бързичко се облича и се дави ми този микрофон и идвай. Наистина адски ме е срам. О, не ме интересува, дошъл си ми тук на гости. Дай ми този микрофон и отивай да се събличаш. Започвам, но наистина нужно ли е? Необходимо е. Хайде, обещавам да се завием под чершафите. Наистина си много мила и обещавам някой път да ти отвърна със същото, когато имам възможност. Затова започвам да се събличам и аз. В името на зрителите и телевизията няма как. Това ще бъде от мен за последно събличане пред камера. Жене, наистина ли е нужно и панталона да сваля? Нужно е, нужно е. В името на телевизията и да съществува това страхотно предаване, което може да направим с теб, аз, Славчо Тошев, ще легна полугол под завивките с теб. Моля те, ако много се смущавам, помагай ми, тъй като може да почна да заеквам. Така по-добре ли? Чудесно, идеално. Представям ви най-страхотната, най-провокативната, най-актуалната, най-естествената и, разбира се, последната Miss Playmate Жанет Осипова. Жанет Осипова! Жанет Осипова! Miss Playmate 2019! Здравей, Жанет! Здравей, Славчо! Кажи ми, всеки път ли при теб е така, караш момчетата да се изчервяват и да се чувстват неудобно от 1 до 10?
колко обичаш да си чисто гола пред камерата и колко облечена? Ох, всеки път е така, да ти кажа, да. Всеки път е така, аз не исках, но така се случи, така се случва по принцип. Ами обожавам да съм гола пред камера. Така се чувствам себе си, чувствам се отпусната, прекрасно. Ти си един от най-желаните еротични модели. Кажи ми, не ти ли е тясна вече България? Да, бих могла да кажа, че вече ми е време да се разгърна и навън, да покажа какво можем ние българите. Сега е момента да започна от самото начало. Толкова красиви момичета, къде се раждат и от какво семейство произлизаш? Ами аз съм от село. Родена съм в планината. Израснала съм в планината. От гара Бов съм и смея да твърдя, че най-хубавите хора са от провинцията, от планината. Драги зрители, такива момичета не се раждат в столицата, не се раждат в големите градове. Те идват и ги завладяват. Това е Жанет Осипова, която дойде и завладя цяла София, а днес сме на нейната фотосесия, която е за голям международен бранд. Как реши да започнеш да се снимаш и кога започна да правиш толкова провокативни и красиви снимки? Истината е, че аз нямах никакво намерение да работя като модел, а случи се съвсем случайно, спонтанно. Моята детска мечта бе да стана начален учител. Но нещата така се промениха, така се обърнаха, че се занимавам с нещо коренно различно от педагогиката. И ето ни тук с теб в това легло полуголи. Да, ти наистина си начален учител, но на мене водещия на интересно Славчо Тошев, който за първи път прави подобно нещо полугол. Благодаря ти, малко се притеснявах, но се чувствам адски добре в твоята компания и нека да продължим и да те питам следващия въпрос, а той е: какво обичаш да правиш в свободното си време и с кой го прекарваш? Ами, обичам да правя всякакви неща. Работата е и мое хоби, освен всичко. Не спирам да снимам, не спирам да се снимам. Започвам да водя импровизирани свои предавания, лайфове на живо, защото смятам, че това ще е много интересно за хората. И така. Къде могат да видят тези нови проекти, които мислиш да направиш? Смятам да ги качвам в YouTube канала си, както и в социалните мрежи. Дами и господа, всеки, който симпатизира на това уникално момиче, моля, последвайте го в социалната мрежа Жанет Осипова и в YouTube канала. Абонирайте се, а тя наистина има какво да ви покаже. Следващия въпрос, който ще ти задам е: какво обичаш най-много да правиш на работното си място, а именно пред обектива? Обожавам да провокирам. Както се вижда, така да будя интерес и размисъл у хората. Обожавам да се снимам полугола. Смятам, че голотата е нещо много красиво и естествено и не бива да се срамуваме от нея, а напротив, да я показваме. Вярно ли е, че когато има какво да покажеш, ти с гордо вдигната глава и чисто голо тяло можеш да застанеш и да направиш най-провокативната и красива фотосесия и да изглежда така, че да е по-добра, отколкото една облечена дама? Абсолютно. Смея да твърдя, че дори и гола мога да изглеждам много по-достойна от облечена дама. Мислиш ли, че еротичните снимки могат да бъдат изкуство? Те са изкуство. Добре направените еротични кадри са изкуство. Обожавам художествено-актовата фотография. С нея започнах. Така че, да. Дами и господа, знаете, че наистина дадени неща, които може да са срамни, провокативни, могат да бъдат изкуство. Казва ви го едно страхотно момиче, повярвайте й, тя не говори глупости. Между другото, посъветвахме микрофона да е малко по-надолу, за да може да се вижда този уникален бюст, така че аз следвам съветите от професионалистите и ще го държа долу. Драги зрители, това ще бъде от нас. Продължаваме с интервюто. Искам да те попитам, как може да те впечатли един мъж? О, по много начини, но основният е така с отношение към мен, с джентълменско отношение, с уважение. Уважението към една дама е изключително важно.
добре е да го знаят всички мъже. И специално се обръщам към онези, които така смятат, че с грубост биха могли да спечелят жената, не напротив. Кажи ми, грубостите къде трябва да бъдат? Грубостите само в леглото. Много е важно да се вижда всичко, не само да се усеща, да се вижда така за всички сетива да работим. Тук е момента да те питам, правила ли си секс пред камера или пред камери? Правила съм, да. Драги зрители, ето човек, който го е правил пред камера и продължава да живее толкова добре, да бъде толкова харесван. Така че, знаете, не е толкова срамно и ако има какво да покажете и сте добри в нещо, моля ви, направете го. А това дали е футбол, дали е кърлинг или нещо друго, вие сами преценете в кое сте най-добри и го покажете. Продължаваме с въпросите и сега е момента да те попитам, кажи ми, колко най-много секси правила с един мъж? Тридневка, може би. Три дни. Мъже, без да можете да правите 3 дни секс, изобщо не се закачайте с женето си, защото нещата са сериозни. А кажи ми друго. Колко най-малко секси правила с мъж и то не по твое желание? О, най-кратко ли? Ами, може би няколко секунди, нямам представа да кажат мъжете. Кажи ми, на кой беше по-чудена физиономията в този момент? На мъжа или твоята? Ами, честно казано, моята, защото не съм очаквала такъв развой на събитията, но някои мъже така бързо си вършат работата. Мисля, че сега е момента да те питам, ти имаш ли някакви задръжки в леглото или те просто се проявяват на друго място? Задръжките само в обществото. Задръжки няма в леглото. Леглото, да, но няма, те са само в обществото. Значи си пробвала всичко и всичко това ти харесва? Почти всичко, да. Почти всичко съм пробвала. Дами и господа, да знаете, че еротичният модел Жанета Сипова е феноменална, но не всеки от вас ще има възможността да опита. Другото, което наистина ме интересува, какво мислят баба ти и дядо ти за последните ти фотосесии? О, баба ми е голяма фенка, между другото. Баба ми много ме харесва, изключително много се гордее с мен и ме показва на всичките си приятелки, на всички хора в квартала. Тя е рускиня и е доста така освободено мислеща жена. В този ред на мисли искам да те попитам. Ти застана по бельо пред църквата. Какво получи? Разбира се, че хората ме укориха за това, което сторих. Ние сме доста тясно скроено общество. Мислиш ли, че подобно нещо могат да го направят хората, които наистина могат да си го позволят? Защото Мадона започна по този начин и виждате докъде стигна. Абсолютно, да. Смятам, че има хора, които имат смелостта да го направят. И хора, които вечно ще останат част от тълпата. Кажи ми сега, една плеймейтка или един футболист трябва ли да бъде достатъчно добър по география, по история или трябва да е професионалист и да е най-добрия в сферата, в която се занимава? Не смятам, че всички трябва да бъдем учени, не смятам, че всички трябва да имаме по 3 висши образования. Смятам, че на първо място всички трябва да бъдем добри хора и да създадем един по-добър свят, т.е. да направим светът едно по-добро място за живеене. Така че нека всеки прави онова, в което е най-добър. Това е основното. А значи ти ще продължиш да прави страхотните си снимки, защото аз ти казвам, ти си най-добрата в твоята професия и шапка ти свалям за всичко това, което виждам като кадри и като присъствие. Благодаря ти от сърце, благодаря ти. Смятам, че и на 80 отново ще се съблека и ще се снимам. Според тебе, когато един човек има нужда от корекция, дали е пластична операция, дали е по-лека корекция и може да си я позволи, трябва ли да го направи, за да има по-високо самочувствие или трябва да бъде угоден на обществото и да каже не, няма да го направи?
Разбира се, че всеки трябва да прави онова, което иска, онова, което го кара да се чувства добре. И нека да бъдем голи на определени моменти, защото няма толкова лоши странични ефекти на лижането. Абсолютно, защото сме смели и защото можем да си го позволим. И сега искам да те попитам, на кой футболен отбор симпатизираш? Ох, виж, тук вече ме хвана на тясно. Не разбирам нищо от футбол, но... да кажем на Левски. Кога мислиш да приключиш с кариерата си на еротичен фотомодел и с какво би се занимавала, което да ти носи удоволствие? Не смятам никога да приключвам кариерата си. Както казах, и на 80 годишна възраст аз няма да се поколебая, да се съвлека и да се снимам. Може и на 80 години да застанем двамата един до друг отново в леглото и да направим същото интервю? Хайде, дай Боже, пожелавам си да доживеем и да се срещнем отново тук. Аз също, защото се чувствам страхотно. Кажи ми, какво ще посъветваш младите момичета, които са тръгнали по твоите стъпки? Искам да ги посъветвам да бъдат смели, да бъдат креативни, но и много да се пазят. Да знаят, че няма приятели, могат да разчитат само единствено на себе си. Следвайте мечтите си, направете това, което искате днес, защото утре вече може и да е късно. Виждам, че обичаш да пътуваш. На кои места харесваш да ходиш и кое ти е любимото място? Да, доста пътувам, обожавам да пътувам. Мечтата ми е да обиколя целия свят и да видя различни неща, да се запозная с всякакви култури. Любимото ми място е може би град Баган в Миянмар. Знам, че когато тръгнеш, отсъстваш с месеци от България, а пък сексуалния живот знам, че е нещо много важно за теб. Затова в този ред на мисли искам да те питам, правила ли си секс с цветнокож? О, бих опитала всичко. Аз съм човек, който обожава да експериментира. Може мъжът ми да е китаец, защо не? След тези думи аз наистина започвам да съм един от феновете на Жането Сипова. Това беше от нас и предаването интересно. От мен Славчо Тошев и от... Жанета Осипова. My face radiates with afterglow. My pillow scented by you, a fragrance which haunts me. My room smells of the best sex. I covered in body prints and